Здравейте, хора! Аз съм в затвора, защото съм уловен от зомбитата. Това е зомбите от Ада 2. Те ще ме убият сега някой ден. Ако си мислиш, че мога да изляза тук, много се лъжите. Това са невидими решетки, както виждате. Много е гадно, не мога да изляза, се никога ще ме убият. Какво искат да правят? Време за измъчване. Какво? О, не. Не. Отивай! Оп! Време! Измъчването свърши! Отивай да спиш! Иди да се вечерта! Влизай! Ой, дано да е заключено. О, не е заключено. Какво има там? Това е Слема, за заместник е в зомби. Заповядай, на своя дома. Мамо. О, те идват да се правим да заспам. 1 час по-късно! Будите ли ме? Време е за закуска, най-после умирах от глад цяла нощ. Да, за закуска. Не за те, а за нас. Моля? Не. Разкарай се, зомби. Разкарай се. Хайде да те